Една глава лук режем на ситно и запържваме в малко мазнина. След като лука се запържи, добавяме и каймата, която също запържваме и надробяваме на ситничко. Аз си помагам с 2 дървени лъжици, защото става по-лесно и по-надребно. Добавяме 1 чайна лъжичка черен пипер и 1 чайна лъжичка сол. След като каймата се запържи, добавяме и доматеното пюре. Оставяме така да къкри около 10 на минути, заедно с 1 листче дафинов лист, а през това време ще си направим сос бешамел. За него ни трябват 120 грама краве масло, около 500 мл прясно мляко, 3 супени лъжици брашно и сол на вкус. Бъркаме постоянно соса бешамел, за да не загори. Накрая трябва да се получи ето такава консистенция. Ще са ни нужни кори за лазаня, като аз правя 4 реда, всеки ред е с 3 кори и половина. Накисвам всяка кора във водичка, за да може да омекне, така лазанята ще стане по-сочна. На дъното слагам сос бешамел, ред кори, ред доматен сос, ред бешамел и така докато стигнем догоре. Накрая настъргвам кашкавал и пека в предварително загрята фурна на 170 градуса за около 35-40 минути, зависи дали искате коричка или кашкавала да се разточва. Аз предпочитам да има коричка, затова пека малко повече.
Ако рецептата ви е харесала, се абонирайте за моя канал, дайте един палец и напишете коментар. До скоро!